Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Ангел от BG Gamers и днес ще играем игра, наречена Awastrike. Значи, мисля, че повечето от вас знаят тази игра, нали, са играли, кефили с нея и за това аз мисля днес да направя клипче точно върху тази игра. Така, нека да отворим първо. Само не знам дали ще ми се запише клипчето, защото с тази програмка, която снимам, може би вече сте видяли. Не знам дали ще ми тръгне играта. Не съм сигурен но би трябвало да ми тръгне. Така. Ето какво представлява играта. Но поне едно 50% съм сигурен, че повечето хора я знаят тази игра, защото има в Facebook. От Facebook има и линк, който отива в тази игра. Така. Ето мене, моя герой. Така. Това ми е никнейма. Така. Тук в шопа имам някакви си мики работи. Имам АВП, имам картечница. Какви неща нови имат? Съм ги разглеждал. Не, никакви нови неща нямат. Така. Почвам малко да поиграм. Клипчето може би ще е 5-6 минутки. Малко, но ще ги правя по-дълги клипчетата, зависи кога имам време. Защото трябва да уча и ми е тежка година тази година, защото съм 7-ми клас. Но ще опитвам да намирам време. Така. Ако искате, мога да ви пусна звука, но ще трябва малко... без звук толкова. Да, защото аз от друга игра, която игра, на което се казва Team Fortress 2, съм свикнал малко така да го пресменям оръжията. Уф, тук как ма хедшот на бате. Така. Гледай сега какво става. Оле, то втори път вече има килове, човек. Оле. Така. Какво ми бъг... добре. Шлат, оха! Хедшот ще бате. То какъв хедшот? Какъв сти бе? Мале. То ма изненада. Ле, оставям на 10 кръв. Мали. Чакай малко сега. О, Blue Team wins. Ще я загуби. Аз предпочитам да играя в червения отбор, защото в принцип червеното много ма кефи. Повече от синьото. Сега не се обиждайте. Ако има хора, които не обичате, не се обиждайте, нищо лошо не казвам за този цвят. Сега трябва да се тия в синьото. Опа. Бум! Опа! Гледайте колко е забавно само. Пак ли то? Или тая? Те са на другия остров. Имат цепка като... Уди, мали! Мали, къде си? Взем картечката. Един час във водата само тая. И то как ме отнеси. Оле. Ама това май беше със снайпер. Ето, те ни проникнаха в острова. Мале. Къде съм? Хубаво. Мале, ето го, има следи. Ох, хора, чакай. Ще съм махнал този сървър, защото ма води. Чакай с някой друг сървър. Те са заключени. Как те искате да играят като са заключени? Някои хора ще предпочитат да се кефят сами сега. Спирам ги. Тук къбър спей сега да този сървър е пис. Тук е много лесно да си правиш сървърите. После ще ви покажа как, ако ми остане време. Опа! Ето. Взимам кръв!
ето го бе нашия. Аз все помня другия, то тука... Мале. Оле, лага е на макс, но няма нищо. Ще се опитаме да го преодолеем. Сега опа. Аз съм забрака се играе тази игра. Абе, тука бе, опа! Мечот! Охо. Това не му направих. Нищо, чекай. Ето. Ела тука бе. И тук бе го отнеса. Гледайте, тук сега, тук мога отцеля всеки. Жум! Оха, но скеф тай рак като цяля няколко. Право, опа! Добро утро! Ето, не можа да оцеля. Съм мислил, съм пред футбол. Сега ще се разправим, не се притесня. Тия в чата, гледай какво стана. Пак се притеснявам дали ще се запише това клипче, като ще се запише, но имам предвид играта, дали ще мога да я виждате, ще проверя в настройките на клипа на всички работи, да. Но това сега не е важно. Дано клипа, по-скоро самата игра. Опа, да се записва. Шмали. Кубът се бе. Само заболя. Не, нататък. Пак му е такова нещо. В телефона ми изпитали някакво съобщение съм получил. Малко съм някой ми е писал. После ще го видя. Така, колко минути само стана клипа да видя? 7 минутки. Така, хубаво. Мислих да е 5, но малко клипа се проточи. Гледайте сега какво става тук, Мале. И прогърл. Не се. Така, скъпи приятели, мисля това да е края на нашия първи клип на Overstrike. Ще качвам още клипчета в свободното си време, не се притеснявайте, че няма да качвам на сайта на моят YouTube канал BA Gamers. Аз бях Ангел, това бяхте вие.